Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължава петъчния ни разговор. Продължава търсенето на събития от седмицата, от мрежата и от българския парламент. И от медиите, ако щете. Та в медиите, ама в чешките, не в българските, открих, че днешната дата е свързана с пристигане на Кирови методи в Велика Моравия. Отбелязват го като хроника чешки електронни медии. А ние за какво говорим? Говорим за това, че парламентът е без интелектуалци. Дали пък за това не изглежда така? Добър ден и добре дошъл в студиото на професор Любомир Халачев. Добър ден. Писател, документалист, оператор, автор на много сборници с разкази, на романи. Аз като кажат професор Любомир Халачев и се сещам за онази книга «Сънувам кино». Да. Ректор на НАТФИС, активен общественик. Та, липсват ли интелектуалци в българския парламент? Разбира се, че липсват. Интелектуалци, трябва да отбележим, винаги в редовните парламенти са липсвали. Те са били инцидентно. От Симеон Радев насам. Когато е имало интелектуалци, те са били за малко и не са се добре чувствали в парламента. Да си спомним какво стана в Народното събрание, когато всички станаха и гласуваха Валери Петров и Йордан Радичков да по тяхна молба да напуснат парламента, защото те не се чувстваха уютно в такава обстановка. След това имаше един дълъг период, в който всички ние, хора, които занимават с изкуство, с култура, смятахме, че занятието, парламентарна дейност, политическа дейност е мръсна дума и не трябва да се занимаваме с него. След което се оказа, че ние като се отдръпнахме масово, естествено на това празно място в политическия живот дойдоха хора, които не само, че нямаха култура и образование, те нямаха елементарен морал и постепенно запълниха политическия живот, така че другите, които имаха все още някакви качества, се чувстваха единици. През последните 10 години отново започнаха интелектуалците да се връщат в парламента, но последните 4 години смятам, че е така театър на абсурда, в който всеки търси всеки и не се знае кой какъв е. Защото излизат непрекъснато нови хора, появяват се, заявяват: аз съм за България, аз съм единственият човек, който ще спаси България, аз съм, нали, общо взето с такива фрази се излиза, след това ето се оказва, че едни са лъжци, други са мошенници, трети са и едното и другото. Медиите, за което най-много ме боли, гледат с удоволствие на цялата тази игра, защото за тях това е храна. Това е храна за ежедневието, новините, които се превръщат в атракция, по-интересна от Big Brother. И след това медиите изоставят тази игра, защото тя свършва в един момент и прочва друга, но медиите не оказват никакво влияние върху съдбата и живота на тези, които са провалили българската политика. Както би трябвало да бъде. Да си припомним, че медиите в демокрацията са контрола. Когато медията каже нещо, ако то е вярно, трябва прокурора да си отбележи в тефтерчето и да започне следствие. У нас не нищо само, не следва от това. Не само в България, в целия свят тенденцията обаче е медиатизация на партиите и политикация на медиите. Да, има такава... Което деформира тона, деформира функциите, защото ако си го изброим, да информират, да образоват, да забавляват, да предизвикват културно взаимодействие, нищо от това не се осъществява като продукт. Ама пък и постановките в парламента, вече месец избрания парламент, първата седмица разпад на БСП, втората седмица разпад на ДПС, третата седмица изчезване на Величи политическа партия. Все събития, които затискат другото, предходното и напластяват една нездрава, ялова обстановка в парламента. Ето вече месец той нищо не е свършил. Вижте сега,
такъв тип среда политическа има не само в България. Да си спомним, че при няколко години Белгия една година стоя без парламент, защото валонците и фламандците могат да се понасят и не можеха да направят правителство. Ама държавата работеше. Така. Икономическия прираст. Да. Значи, беше Белгия е друг тип държава и там може да се позволи една година да бъде без правителство, защото всичко останало работи. В България, за съжаление, една голяма част от, така да се каже, от бизнеса в кавички се върти от държавната администрация, което е жалко, разбира се. Но факт, че той се направлява по някакъв начин от държавната администрация и когато няма правителство редовно, когато няма стабилитет, какъвто и да той в държавната администрация, една голяма част от бизнеса страда. И без това у нас бизнеса страда от прекалено силна бюрократизация. От страшно много разрешителни режими. От невероятно много. И естествено е, когато е такова положението в парламента, цялата държава да страда. От това се храни обаче политическата класа. Това е основата, хранителната среда на корупцията. От тази ситуация сама по себе си, театралната част на тази ситуация, се хранят медиите. От лошата администрация, от корупцията, естествено, че се храни политическата класа. Тя само с това живее. Ако хвърлим поглед навън, през седмицата посещението на Орбан в Украйна, срещата му с Зеленски и поемането на европейското председателство от Унгария с лозунга да върнем величието на Европа. Възможно ли е Европа да възстанови авторитета си, икономиката си, да извади културата си като образец за човечеството? Все още е възможно. Не беше далече времето и ние с тебе прекрасно си го спомняме в нашите млади години, когато за нас Западна Европа беше пример на всичко хубаво, което човек може да си представи в живота. Индустрия, икономика, наука, социална атмосфера, култура, изкуство, свобода и така нататък. И изведнъж за някакви си 30-тина години от това мечтано място, тя се превърна в едно място, раздиране от противоречия, място, в което икономиката отстъпва място на най-долнопробно политиканстване. Икономиката в Европа никога не бе управлявана от политиката. В момента се управлява от политиката и то лошо. Отстъпи място желанието да живеем заедно. Нали? Затова беше създаден този Европейски съюз, отначало Европейска общност, след това съюз, да живеем заедно и заедно да се развиваме. Изведнъж се стигна до там, че търсим някой, който да ни управлява, да ни бие по главата и на всичкото отгоре, на две крачки от нас, въоръжен конфликт тежък. Каква Европа е това? И то с активното участие на Европа. Естествено, с активното участие. Този конфликт и смука потенциал, прехвърли финанси и икономика към Съединените щати и въпреки това лидерите избраха отново Урсула фон дер Лайен. Сега, тук вече трябва да направим едно разграничение. Някакви висши бюрократи избраха друг висш бюрократ да управлява икономиката, политиката на Европа, без в това да са се намесили народите. Народите не са избирали тези лидери. Лидер е човек, който доказва, че всички го искат и тогава става лидер. А тук изведнъж се събраха хора, които избраха някой, който им беше нареден да бъде избран. Госпожа фон дер Лайен не е ръководител, който трябва да ръководи тази огромна, странна, особена, с богата история област на света. А събитията в страните, основополагащи Европейския съюз, като начало Германия, Франция, дори това, което става сега в Великобритания, само че там сякаш има надежда да бъдат подредени. Още едни избори в неделя във Франция и ще е ясно. Сега и във Франция, и Великобритания, и Германия, и Италия, каквито избори да минават, има икономика, която работи. Все пак има държавност, която не се нарушава по никакъв начин. Никой в Германия, който и да дойде на власт, няма да постави под съмнение дали министър на вътрешните работи може да е министър или не може. Дали министър еди кой си е нормален човек или е крадец. Такова нещо ние няма да чуем там. Тоест там има много уважение към държавността. Държавата съществува. У нас държавата не съществува. А как трябва ли да има промяна тогава в модела, по който избираме, избирателния закон,
управлението... Аз не мисля, че трябва при всеки повод да търсим промяна в законите. Ние имаме достатъчно закони в България. Няма сила, изпълнителна власт, която да нареди тези закони да бъдат изпълнявани. Какво трябва, какъв закон, ми кажете, трябва да се приеме, за да не може да има такъв случай в държавата? Отминават група емигранти нелегално през границата с Турция, качват се на един автобус, пътуват 200 км, спират ги маса полицаи, те не се подчиняват. Накрая микробуса блъска двама полицаи, убива ги. Делото се точи половин година и когато се обръщат съдиите да кажат къде са, се оказва, че всички са изчезнали. Как така са изчезнали? Единствен шофьор е арестуван. Всички други са изчезнали. Кой ги е пуснал? Къде са отишли? Кажете, какъв закон трябва да приемем, за да може всичкото това, което ви казах сега, да върви по реда си и да стигне до съда, за да може да има усещане за справедливост? Това обаче е най-долния пласт, а най-горния парламента. Аз ще повторя. Вчера бяха изборите в Великобритания. Днес сутринта бяха ясни резултатите. 410 от Лейбористската партия, мнозинство в парламента, министър-председателят е ясен. Утре стария министър-председател връчва оставка на краля. Веднага след него влиза новия, получава мандата, отива в резиденцията, назначава кабинет и в понеделник започва да действа новото правителство за 4 дни. А ние сега месец и не сме преместили на йота. Вижте сега, това действие в Великобритания, което сега описвате толкова симпатично, вече се осъществява над 400 години. И хората са свикнали, че така трябва да бъде. Сигурно е там, ако се задълбочим от славната революция до ден днешен, сигурно е имало периоди, в които не е било точно така. Но общо взето, следствие на многобройното преповтаряне на това действие, хората са свикнали, знаят, че има власт, която се уважава, знаят, че властта трябва да се уважава. Ако искаш да протестираш, протестирай, но уважавай краля или кралицата. Има си някакъв ред. Докато у нас, като чили, на всеки 15-20 години се променя парадигмата и дайте да ги бием, дайте да ги махаме. И това усещане, че всеки може всичко да прави у нас, като чили, ни изиграва лоша шега. Аз още не мога, например, да проумея, че благодарение на нашия изборен закон в парламента може да влезе човек, който няма образование. Нали? Там няма образователен ценз. И ние имахме и министър, който беше без образование. И се обясняваше, че той е много добър, сега, че няма образование. Това е случайност. Аз не мога да повярвам, че ние можем... Ето в проекта за Министерски съвет, сегашния парламент, може би единственият интелектуалец, който е член на парламента, за министър на културата беше избран Любен Дилов. И да, той единствен, да. Наистина. Слава Богу, че поне него избраха. Да. Интересен. Да. Познавам го още от студент ми е бил. Но министър на културата. Сега, у нас това е другия проблем. Освен усещането, че ние сме малка държава. Аз изпомням, имаше един момент, в който имах 4 души съученици, членове на парламента. Малка държава сме и е много лесно да си представиш, че ти можеш да звъннеш на телефона или да почукаш на вратата на съседа и той да се окаже министър-председател. И това някак си облегчава като чили отношенията в иерархията, което не е много нормално. Ние сме свикнали да приемаме, някак си го приемаме забележка. Господин Петров, много симпатичен човек, на какво да го прави министър? На каквото и да ще го направи министър. Ама той е симпатичен човек, има собствен бизнес, нали, всичко това е така. Но той никога в живота си нищо не е управлявал. Той не знае как да раздаде задачи, как да направи екип, как да изисква от тези хора, кой да му бъде заместник, по какво да ги оценява. Той трябва да е минал. Дори едно време, по времето на социализма, след като разбраха, че не може партийните ръководители, че не може да се управлява само с партийна кришка в ръката, създадоха, ти си спомняш, една академия за обществени науки. Нали? Т.е. там обучаваха млади хора как да управляват. И то ги обучаваха не по някакви, според някакви партийни догми, а там имаше въведени доста сериозни правила от бизнес училищата в Америка и те се следваха много добре. Т.е. в Виена има, в Париж, в не знам къде още има такива училища, в които хората се учат да управляват.
Нашите народни представители не са чели Конституцията. Много сигурно от тях. Тя е малка книжка и не е забавна, така че могат и да я пропуснат. Не трябва ли да има някакъв ценз, някакъв тест за редица професии в някои страни, дори да получиш книжка да караш колело, трябва да познаваш правилника за движение, да не говорим за по-сложни професии. Пилоти, тренажери, ситуации. За управленците никакви. Ами, тук има една такава илюзия, която се натрапва на хората, която вече е умръзнала, разбира се, но тя се натрапва, че когато господин Петров или госпожа Иванова са избрани от народа, нищо друго не се иска, народа ги е избрал. А дали ги е избрал народа и как ги е избрал, това никой не пита. А всъщност би трябвало на народа да му се предлагат само хора, които имат образование, имат квалификация и биха били годни да управляват. Въпрос на култура ли е това? Защо изпуснахме цялата власт в ръцете на съмнителни политически лидери и партийки? Ами, до голяма степен въпрос на култура и на образование. В основата на развитието на общество стои образованието. От първи клас до като завърши там каквото има образование. Ние го изпуснахме 90-те години. То тръгна наляво, надясно, пък се цепи, пък се разбива. И, разбира се, най-първо бяха унищожени трудовите навици бяха унищожени по-късно. Най-първо бяха унищожени онези идеи, които звучаха като чили малко така партийно-социалистически. Морал, възпитание, морални ценности, те бяха унищожени. А се оказа, че всъщност те са най-важните. Може би и целенасочено, за да се смени системата, уязвими веднага бяха армията, образованието и църквата. Да, може би. Казах църквата, защото в началото на прехода имаше разкол, имаше опити да бъде овладяна от другаде. През седмицата обаче имаше едно положително и дано е дългосрочно събитие, избора на нов български патриарх. Считаш ли, че този нов български патриарх може да има по-силно влияние и значително влияние върху духовния живот в страната? Не само считам, но се и надявам. Първо, това е млад човек, който има живот и здраве, дълга съдба пред себе си да ръководи българската църква. И много се надявам, че той ще намери сили, ум, мъдрост да я ръководи така, както трябва, за да може тя да се почувства силна и единна и там, където помага на хората. Обикновено хората в България се обръщат към църква, когато имат някакви тежки проблеми. В ежедневието си малко хора си замислят за църквата. Дори християни хора. Нали, ние сме кръстени, ходим по празници, по специални случаи на църква, нали, съблюдаваме някакви традиции, но ежедневно, еженеделно малко хора ходят. И главно, когато те имат тежки проблеми, те искат да отидат в църквата, да намерят последна някаква утеха. И ако там успее патриарха да направи така, че в църквите да има наистина силно духовно общение, той ще направи чудо за България. И от неговото поведение се зависи избора на патриарх, ме накара да се развива от библиотеката и да извади една книга, сборник на български екзарх Стефан I. Да. Ето тази книга от почти 400 страници е събрала обръщенията, словата, посланията на екзарх Стефан от 20-та година до 48-та година по различни поводи. Ще потърся повод да я подаря на новия български патриарх, защото това е книга на един мъдър българин с участие. Само ще спомена от съдържанието какво е събрано в и неговото участие в слова и послания. В разделите за нова година слова, поучения, статии, пожелания и благословения. За бъдни вечер, за Рождество Христово, пак в трите раздела. За Великия пост, за Свети Три Светители, за Православна неделя, за Свети Йоан, за Преподобна Мария, Възкресение Христово, празника на Свети Георги, деня на българската книга, деня на християнската младеж и така нататък. Началото на Народно събрание, избора на ново правителство,
по радиото, във вестниците, в приветствия, в слова, такова масирано участие в духовния живот на... Отворих, понеже говорим и в студиото имаме, уважаеми зрители, един книжовен човек, професор, занимаващ се, пишещ, на раздела за деня на българската книга. Имало е такъв ден, 28 април е бил. Българската книга, това е България в миналото, настоящето и бъдещето. България е жива и деятелна във вярата, морала и науката, в правата си за свое място под небето и за свой дял в живота и прогреса на човешкия дух. Един поглед само върху книгата, въобще и по-частно върху българската книга, е достатъчен да ни убеди в правотата на казаната мисъл. Битието на един народ е неразделно свързано с битието на неговата книга и с книгата на всемирната култура и цивилизация. И така нататък, три странички е обръщението и приветствието. Годината е 1929. Би трябвало, ако духа, православието има дял в възпитанието, в морала, в пътя, който сме избрали, би трябвало да има и участие на българския патриарх, и то като образец на подражание за духовенството. Разбира се, аз те първо се надявам, че този патриарх ще успее да докаже, че неговият избор е бил правилен, ще успее да направи така, защото нашите митрополити да станат истински представители в своите епархии, които да оказват благотворно влияние върху свещениците, върху всички санове и, разбира се, да приобщават българите към това, което се нарича добра традиция на българската православна църква. Да те попитам, в сферата на културата минахме върху пазарните отношения, увеличихме малко процента за от бюджета за култура. Успокои ли се кинаджийската общност? Не само кинаджийската. Аз ще кажа за кино. Първо да кажа въобще за културата. Първият ми разговор с представител на политическата класа за проблемите на културата бяха през 2009 година, когато ГЕРБ излизаше на власт. Тогава представителя, няма да казвам кой, няма смисъл, каза: най-важното за нас е да дадем на културата това, което иска. И от тогава до сега се разправяме за този проклет 1% от брутния продукт, който трябва да дойде в културата, за да може тя да разпределя, не да къса от себе си, а да разпределя правилно това, което ѝ се дава. Ние имаме нужда от две неща в културата. Може би в цялата държава, но в културата като цяло. Първо, от стратегия за развитие на културата в близките 30 години, не за до година с бюджета, близките 30 години, за да знаем как да развиваме и колко да отделяме паметници на културата. Ти знаеш, ние сме една от най-богатите страни на антични артефакти. Ей, какво? Какво печелим от това? Нищо. Пръскаме пари за археологически разкопки, защото те не са така фокусирани и така структурирани, че от това, което се разкопава, намира и изважда, да получи нещо, което може да се социализира и да се показва. Неотдавна гледах за тези прословути войници, няколко хиляди теракотени войници в Китай. За 100 години напред китайците са направили програма как ще бъдат те реставрирани и получават пари от ЮНЕСКО и от цял свят, за да могат да ги реставрират. Ние нямаме структура на нашата и стратегия на нашата култура. И затова даваме по-малко, даваме на този, даваме на онзи. В предишните години си спомням, че министър-председателя се разхождаше и даде то на тоя, то на ония. Това не е работа в областта на културата. Тя трябва да има план, който да се изпълнява всяка година и постепенно, и ние да знаем, че всяка година България придобива нещо в областта на културата. И сега за киното. Киното е в много тежко положение, въпреки че се увеличи бюджета за кино, защото и закона, който беше направен, и правилника за негово приложение са лошо направени. Те до голяма степен фрустрират хората, които кандидатстват. Нали? Ние не говорим само за разпространение. Разпространението е по-лесният факт. Ние говорим за производство на кино, което е най-важното. Документално, анимационно, игрално. Когато ти искаш да направиш един филм, ти кандидатстваш пред държавата, за да ти даде някаква помощ, и оттам нататък
преследваш вече други източници, за да попълниш своя бюджет и да направиш филма. Кандидатстването пред Държавната институция на филмов център се е превърнало в едно надбягване с препятствия невъзможни. Тежки, бюрократични, нелогични понякога, в моменти безмислени. И когато комисията накрая избере някакви от проектите, всички наоколо се питат защо те. Би трябвало да бъде ясно, би трябвало да бъде просто. Ние не се състезаваме по хитрост, това не са лабиринти. Трябва да бъде ясно, че този проект има много хубав сценарий, на него му се дават пари, този трябва да се подготви, он има още нужда от работа и така нататък. Това не е ли въпрос на самата кинеджийска общност? Да. На хората, които ще участват в процеса, ще селектират, вижте ще сега, представят свои проекти. Така изглежда отвънка, но вие знаете, ако съберете 20 футболисти и им кажете, изберете кой е най-добрия, никога няма да никой да избере. Трябва да има треньор, трябва да има наставник, трябва да има хора, които да насочват това дело, а другите може да участват в него. Ние, за съжаление, от години нямаме добре структуриран и добре ръководен филмов център. Общността, между другото, до голяма степен е виновна, защото това са хора-артисти. Ние така ги възпитаваме да бъдат силно егоистични, да гледат своето, защото ти няма да си артист, ако не бръкаш се обясняваш колко добри са другите и колко ти не знаеш. Напротив, артиста, в общия смисъл на думата, иска да се изяви. Ние така ги учим и те са такива, но за съжаление някъде е изпусната връзката между управлението и свободният артист. 100 000 са заетите, високо квалифицирани в изкуството, в културата, в театъра, в книгоиздаването. Немалко продукт се създава от брутния вътрешен продукт на страната в сферата на културата. Но това непрекъснато текучество на министрите в системата на културата, то не е само там. Всъщност, надолу по пирамидалната структура всички изчакват. Да дойде новия, да видим кои ще му заместниците. Това е, да това е истина, но до сега и от постоянните редовни министри не сме имали силен министър, който да каже, искам да сложа в ред, то не е толкова сложно. Работата на Министерството на културата. Това е сравнително бедно министерство с малък бюджет. И трябва да се направи така, че да знаят хората още в самото начало, откъде идват парите, към кого отиват и защо. Не да това не е ли бившия модел на културата? Когато Министерство на културата, като една кутийка, разпределяше и правеше всичко надолу, не. Нали заговорихме за реформа, за някакво хоризонтално бившият развитие и снабдяване? Бившият времето на социализма ли? Да. Не. Времето на социализма, министър на култура казваше кой, къде, какво, така образно казано, кой, къде, как и какво да прави. Докато сега министър на културата разпределя парите само, а хората по место правят каквото искат. И в театъра, и в литературата, и в киното. Министъра няма никакво влияние върху това, което се прави в киното, например. Той не може да спре или да пусне един филм. Но той трябва да може да разпределя правилно парите и да направи така, че каналът, по който течат средства, да бъде много ясен и отворен. А оттам нататък вече имаме комисии, имаме журита, имаме хора, експерти, които да казват какво да се прави и какво да не се прави. При нас всичко това е свито и затлачено. Аз няма да забравя един от редовните министри. Редовните. След много разговори за стратегия за култура, той ни събра и каза, искам да направя стратегия на културата, събрани в една зала на НДК. И аз като се обърнах и погледнах 121 души комисия. И аз попитах, така ли ще работим? Той каза, ами за да не се сърдите. И както сам разбираш, нищо не стана. Тоест, тук, ето тук е елементарната воля на министъра да събере 5 души или 10 души да каже, искам за 6 месеца, доверяваме вие да направите стратегия на културата, която да предложим на обществеността за обсъждане. И тогава той ще може да каже, да, аз ги избрах тези хора, аз отговарям за тях. У нас изглежда такъв министър трудно се намира. Гледайки работа на парламента и оттам на държавната власт, гледайки недостатъците на промените, които се опитаха да направят в Конституцията и очакваното те да бъдат отменени, което ще постави отново в безтъкволност изпълнителната власт, си задавам въпроса, той всъщност не е мой, той е на Камю. Ако интелигенцията изчезне, ще настъпи нощта на диктатурата. Дали е лош пророк
когато гледаме, че неуките напредват, когато гледаме, че имаме деградация на политиката, белизите на национална катастрофа това веща е. Ами аз ти кажа, Конфуций какво е казал. Той е казал, в държава, която добре се управлява, бедността е порок. Държава, която лошо се управлява, богатството е порок. Ти си помисли как изглежда нашата държава. И естествено, ние имаме лошо управление на администрацията през последните не знам колко години. Лошо това означава преди всичко тежка корупция. Говорили сме с тебе, нашия преход, за който някои хора бълнуват непрекъснато, завърши през 2001 година. През 2001 година имахме за трети път редовно, легитимно избран, демократично избран президент. Имахме почти 100% приватизация, т.е. нямаше вече държавна икономика. Имахме разделение на властите, имахме независима съдебна система, независими медии. Какво се оказа след това? Имахме свободни избори. Оказа се, че в един момент 500 хиляди изборите имаше 500 хиляди невалидни бюлетина, което се бие с понятието свободни избори. Имахме един министър-председател, който по телефон от чужбина командваше какво да направят в парламента хората. Имаме висши съдебни органи, които един и същи състав веднъж гласува 100% за главния прокурор, след една година гласува 100% против него. Цялата съдебна система е в пайжина, да, и зависима. Ето, за това казвам, че всички дела са на трупчета и се изчаква. Тя не работи съдебната система, да, в момента. Да. Очакват от това, което е заложено в промените в Конституцията, нов съдебен закон, нов висш съдебен съвет, отново силна зависимост политическа на прокурорския състав и така нататък. Но съдебната система, точно като пайжина, тук-таме висят трупове по нея. Дали са на нотариус, дали са на Алексей Петров, дали са от Южна Африка, дали един съден в няколко страни мафиот с наркотици отива сам и чука на вратата на затвора, за да влезе. Как изглеждаме отстрани, от европейския поглед, тази система? Защото аз зададох на изкуствения интелект въпрос: кои са признаците за национална катастрофа и деградация на политиката? И той казва някои основни признаци, които се наблюдават. Първо, политическа нестабилност и корупция. Честа смяна на правителства, корупция и злоупотреби, политическа поляризация. Като по учебник с български образ. Второ, икономически проблеми. Висока инфлация, несигурна работни места, дългови кризи, нарастване на държавния дълг. Ще ги изборя, защото заслужава да се замислим. Социални проблеми, нарастваща бедност и отваряне на ножицата, социална несправедливост, миграция. Четвърто, нарушение на правата на човека и демократичните принципи. Нарушение на правата на човека е ерозия на демократичните институции. Пето, външно политическа изолация. Дипломатическа изолация, санкции и икономически ограничения, наложени ни от други държавни или международни организации. Екологичните проблеми, замърсяване, околна среда, инфраструктурни проблеми. Разрушена инфраструктура, липса и поддръжка и обновяване на основната инфраструктура, като пътища, мостове, енергийни мрежи, чести аварии и катастрофи. Образователните и културни проблеми, за които говорим. Ниско качество на образованието, липса на инвестиции в образователната система и ниско качество на преподаването. Културна деградация, загуба на културни и исторически ценности. Ето ги, 8 ги е изборил изкуственият интелект. Ние говорим за тях и за възможност за промяна. Откъде трябва да започне промяна? Сега, правим впечатление, че изкуственият интелект не може да каже какво трябва да се направи, нали? Не, той констатира това, което е състояние, снимка. Сега, изкуственият интелект все още не е достигнал до нивото, на което може да разсъждава като един нормален човек, защото върху тези проблеми по един начин разсъждава българина, по друг начин разсъждава финландеца, по трети начин разсъждава англичанина. Проблемите може да са едни и същи. При нас има специфика на разсъждението, при нас отношението, за съжаление, към
дребната корупция, от която се ражда ядрата, е много битово симпатично. Тоест, някой нещо взел, ама да е жив и здрав. И от тук се поражда огромното, нежелание на хората да искат отговор и отговорност от тези политически лидери, които са направили грешки или дори престъпления. Нямаме у нас, аз не съм виждал даже за първи път, струва ми се сега, Христо Иванов някакъв такъв жест направи, символичен политически. Аз си подавам оставката като политик. Излиза политик, който отгоре додолу омаскарен в медиите. Той не отрича, че е така. Хората казват, и какво от това? Направил, човека направил. По този начин политиката не може да помага на управлението на държавата. Политиката трябва да създава едни движения, които да водят към добро управление на държавата. Как да върнем добро управление на държавата с хора, които е доказано, че са излъгали, че са измамили, че са корумпирани. Естествено, че това не може да бъде. И от тук ние имаме една единствена задача в момента. Да подберем много сложна. Да накараме хората, понеже имаме демокрация, да накараме хората да си отворят очите, активно да започнат да следят за кого гласуват. Оптимист ли сте по картината за следващите предстоящи избори, че ще има промяна в политическия пейзаж, че лявото ще успее да се пообедини с този процес, който върви в БСП и разпада и с бившите така поддръжници и клакьори на Корнелия Нинова, които сега се пъчат като лидери. Оказва се обаче, че тя имала повече качества от тях в публични изяви. Сега, нека да не избързваме с това, което става на повърхността в БСП. Ние имаме с тях разговор, много сериозен. Аз предвид Левицата, АБВ, още партиите, които имат желание да работят тази насока. Имаме с тях разговор, който ще продължава. Разговор, който те първа ще направи една форма, в която ние, партиите, които не само Левицата, партии, които са ляво ориентирани и които са патриотично ориентирани, защото ние в момента искаме, Левицата, примерно, искаме да създадем държава, която да е социално ориентирана. Но първо трябва да имаме държава. Ние в момента нямаме държава. Лейбористите казаха, че са партия на работещите хора. Ами, в Великобритания всяко нещо може да се каже и така, и така, и ние ще им повярваме. У нас, за съжаление, има безработица, в същото време има невероятна липса на кадри. Едно такова странно понятие. Нали? Ние нямаме работеща индустрия, добре работеща. Има огромна липса. Ние внасяме от Таджикистан, от Непал, от не знам си къде още работници, защото у нас те липсват. И в същото време има млади хора, които не работят. Имаме криза в енергетиката, която се задълбочава. В енергетиката аз съм сигурен, че няма човек, освен може би там двама-трима души експерти, който би могъл нормално да обясни през последните 4 години. Ние внасяме ли, изнасяме ли газ? Ние внасяме ли, изнасяме ли петрол? Ние откъде на къде изнасяме, откъде на къде внасяме и за какво и колко получаваме? Изнасяме въглища за Сърбия и внасяме електроенергия от Сърбия. За мен това е една тотална и в такава мътна вода, знае се, че общо взето ясна и чиста политика не може да има. А то е пак същото, то е липса на стратегия. Естествено. Както каза за културата, че липсва стратегия за следващите години и то за, особено пък в енергетиката, 30-50 години напред. Ние трябва да имаме отдавна, за 30 години, това е показателно, от център на производство и износ на електроенергия, ние се превърнахме в носител на енергия. И все повече затъваме в тези неясни отношения. Видях в турския печат, ми показаха, турците още два нови блока ядрени са сключили с помощта на Росатом да строят, като обосновката им е, че ще снабдява електроенергия България. Няма да се очуда, ако така стане, защото ние имаме определение. Аз изпомням, не беше далеч времето преди 10 години, когато двама така знаменити експерти обясняваха, че една си ни трябва електроенергия, че ние трябва да работим върху ниската енергоизползваемост на предприятия, на къщи и така нататък. И ние нямаме нужда от електроенергия. Сега същите тези експерти обясняват, че изходът е единствено в 7-8 блок на АЕЦ Козлодуй.
че без това не може и така нататък. Понеже отиваме към финала, не искам да те изпусна, да ми кажеш какъв файл имаш отворен на компютъра. В момента имам... Какво пишеш? В момента завършвам, тя е завършена, но аз се доредактирам една книга, която е съставена от малки статии, подобни на антрефилета по 3-4 страници, които още не съм измислил заглавието. Работното заглавие спомени от детската психиатрия. Защото използвам един цитат от моята любима книга 12-те стола, в която пише, че когато отишъл на Остап Бендер да минал покрай детската психиатрия, отвънка имал огромна табела, че мненията на пациентите могат да не съвпадат с мненията на санитарите. И аз искам да в тези антрефилета и статии по съвременни въпроси, по разни лични поводи, искам да нахарам хората да се замислят и да отговорят на въпросите. Аз не давам отговори, но възбуждам с факти, с интересни разкази и така нататък. Искам да накарам хората да започнат да разговарят и да мислят по въпросите. Защото една голяма част от даже мои приятели, образовани хора, софианци, както се казва, много често отговарят, абе, мани ги, остави ги да правят каквото искат. С това обращение, остави ги да правят каквото искат, ние сме се докарали от това положение днес. Така че ето това в момента работи. Имам един роман, който съм завършил, който чака също своето издаване. Да се надяваме, че ще намерим издател. Неговото заглавие? Неговото заглавие вярвам и се надявам. То е така, един разказ за един човек, който пада му се така от живота, задачата да възпитава едно детенце, останало без родители, но талантливо, гениално дете, което много хора се надяват, че ето един ден като го възпитаме и други като него и света, че стане друг. За съжаление, съдбата по друг начин се разпорежда и така. Благодаря. Хубав финал, хубаво заглавие на романа. Всъщност това ни остава. Като цитира от 12-те стола, аз пък сетих за един цитат на Киворки Волкян от плажа в Одеса, където имало табела на «Не влизайте във водата, по-навътре от останалите». Много да, е хубаво. Да, от Одеса очакваме такъв тип. Това като критерии ни поставят, може би, сегашните управляващи. За нас остава да се надяваме. Успех във всички случаи, това, което да пишете, и действия, разбира се, в посоките, за които говорихме днес. Да. До нови срещи, уважаеми зрители.